Здравейте! За сега в този видеоклип аз ще ви покажа как да си направите собствена градина. Ето сега отиваме да търсим трева. Или ако ни открием, ще ви го покажа само с от униз дървета там деца. Така. Ето като и така, както ви обещах, че аз ще ви направя едни прозорци. Айде бе! Ето прасенци. Него после ще го убием, защото той ми трябва за храна. Пък на мене просто ми трябва храна за да оцеля и за да си за да бъда здрав. И сега го слагате на печката. То пък едно, чак ще ни трябва дървенца. Ще ни трябва дървета. И за сега това са направили. Вземате ги и с тези прозорци, както знаете, можете да гледате кой къде е. Какво става навънка. Зомбитата, да знаете, че те могат да ви пробият вратата, обаче това ще стане много трудно. И така. Взимаме тези и купаем тук. После може в този епизод да потърся овца за вълна, защото на мен ми трябва много вълна. Аз щях да ходя да убивам прасета за храна, както казах. После вече ще ви покажа как да си направите такова дърво. Ето пига. То няма понякога да отдава по 3 пърко. Те ще ги взема, защото ще ми трябват тях цветове за моята бълня. И там каквото ще правя с него. Сега малко ще се поразходим. За да взема храна. И после... какъв... той света свършил до тук. След това можем и да отидем и там. Не те, защото мога направо да отида долу. Сетих едно нещо. За да проверим този свят, че няма да свърши така.
ще натиснем това, за да не падим и ще сложим. Но то пък защо не става? Тук е краят на света. Тук. Не съм го забелязал и аз. Ето още пик. Ама това е малко. Може да даде. Не знам дали обаче ще даде. Не даде. И тук е това, дето го виждате. Земто това е XP. С това вие ще спечелите левел за енчантването, пък това енчантване става чрез Enchanting Table. Пък вие трябва да си придобиете Enchanting Table. От тази крава можете да спечелите пак месо, обаче не е такова от пик, от друго. Ето като го. Видите, то ще почне да ви бяга и ето само ви даде месо. Пък иначе другия път, ако откриете друго, може и да ви даде и кожа. И тук е едно агне, да видим дали има и агнешко в него, да не се опоменили. Добре, няма. Къде се чува този звук? Аха. Ето от едното пасе. И това беше от мен, пък ви епизод. Не беше. Сега ще ви го обясня накратко, защото вече трябва да тръгвам. Слагате и тук надолу с мотиката и го поставяте и сега ще ви покажа как се прави мотика. Нямам достатъчно дърво. Ще спра за малко. Ето така се прави и за сега от мене. Чао!